За мен е наистина удоволствие да бъда първо в Пирот, след това в Димитровград, в Цариброд, както ние казваме, по два хубави повода. Първият повод, знаете какъв е в Пирот, но това е една добра възможност, освен да говорим, да се порадваме на добрата колбасица, да поговорим за сътрудничеството с окръга като цяло. В Димитровград имаме една добра възможност да видим един филм, посветен на един царибродчанин, който е направил много добра кариера като филмов и театрален режисьор в Германия. Това се случва между двете световни войни, всъщност и малко след това, тъй като Златан Дудов, така се казва той, е известен германски режисьор, който умира през 1963 година. Но заслужава внимание и да видим, нали, какъв е филма, който е посветен на него. Проектите наистина са много. Те са десетки проекти и са повечето завършени, успешно завършени, така както са предвидени. Интересът към това трансгранично сътрудничество е много голям от различните общини и от Сърбия, и от България. Така че следващата група проекти се очаква да бъдат одобрени в скоро време и да имаме още по-добри резултати от това добро сътрудничество. Ние отделяме много сериозно внимание на развитието в крайграничните райони, не само като наше задължение от българска страна, но и желаем да видим и тази част, източната част на Сърбия, особено Югоизточна Сърбия, която е малко по-слабо развита, да напредва сериозно. По тази причина през миналата година бяхме сключили едно споразумение с Съюза на работодателите, ония послодавца, и те направиха едно хубаво проучване на възможностите за подпомагане на малкия и средния бизнес в Югоизточна Сърбия. Сега очакваме това да се реализира и да има наистина един стимул, един тласък за едно по-добро развитие и, разбира се, за по-добри контакти между хората от бизнеса от двете страни на границата.